Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен. Панагия Ставре, презви Перимон, Панагия Ставре, презви Перимон, Панагия Ставре, презви Перимон. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас. Амин. Богородице Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, винаги блаженна и пренепорочна майка на нашия Бог, по-почитан от херовимите и несравнено по-славно от серафимите, нетленно родила Бог Слово Тебе, същинска Богородица, те величаем. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. По великата Божия милост и с Божията помощ източих кръв от тялото ми, с която кръв сега
изобразявам кръстно знамение и така с Божията помощ, по великата Божия милост и с Божията сила да имам още по-голяма сила срещу Сатаната и срещу падналите му ангели и срещу демоните му и срещу бесовете му и срещу антихриста му и срещу греха и срещу проклятията и срещу магиите и срещу анатемите и срещу извърженията и срещу телесните страдания и срещу телесните недъзи и срещу телесните болести и срещу душевните болести и срещу душевните недъзи. Преди много време, като бях в болницата, ми приляха кръв. След време забелязах, че когато ям, когато се храни с определени храни, започвам да се изривам обриви, алергия. И отдавна се чудех да си направя нещо по великата Божия милост с кръвта ми като защита. И ето сега, по великата Божия милост и по Божията воля, защото хвърлих жребия преди това, мога с Божията помощ да направя нещо с кръвта ми. А откъде да знам, когато пазарувам храни, когато съм пазарувал храни в магазините, дали тия храни не са били поръсвани с идоложертвена кръв? Човешка или животинска? Откъде да знам? Господи Исусе Христе, Сине Божий, слава Тебе! Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради Богородица помилвай нас, амин! Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен! Всякога, сега и завинаги и во веки веков. Амин. Така. По великата Божия милост. Ако е Божията воля, с Божията помощ, от тук ще сложа косите ми на кръст. Сега продължаваме по-нататък. По великата Божия милост. Плаквам четката. Свети Ангеле Божи, хранителю мой, помогни ми правилно да напиша молитвата. Преблагословен и прославен е пречестният и животворящ кръст Господен, всякога, сега и завинаги и във веки веков. Амин.
преблагословен е нашия велик Господ Иисус Христос, Син Божий. Сега като засъхне от тази страна, ще пише на гърба. Ето кръста, как се огъна, понеже кръвта вече засъхва. И затова кръста се огъна. Сега дългото рамо. Но трябваше първо, по великата Божия милост, да започна с късото рамо, защото то е по-малко и текста, който го напиша, трябва да се хване на късото рамо. И ако се хване този текст, тогава го пиша на дългото рамо. Ето така. Ето.